ще отидем на уеб сайтове, за да създадем портфейла. Добре, тук за тези, които нямат портфейл, просто натискаме бутона за създаване и трябва да изчакаме да се завърши на 100% следващите стъпки. В частта за проверка на сигурността не можем да запишем, но е много лесно. Единственото, което трябва да правите е да проверявате и това е. Добре, сега влизаме в частта за проверка с достъп до ключ, където трябва да натиснете потвърди тук, за да проверите, и вече ни води до частта за създаване на QR код, който е много важен. Не споделяйте QR кода с никого. Вече имаме портфейла създаден, който ни дава уебсайтът. Първата стъпка, която трябва да направим, е да отидем на уебсайта на Binance и за да стигнем там, трябва да отидем на портфейла. Отбелязвам тук и тук имаме общ преглед на борсата на Binance, който всички, които имат приложението, трябва да познават добре. Ако погледнете тук в горната част, където пише обмен, отстрани натискаме WordPress и ни води до децентрализирания портфейл на Binance. Както виждате, имам малко BNB, но ако кликнете тук на BNB, ще видите, че в долната част добавя средства в веб портфейла с едно кликване. Най-лесният начин е да прехвърлите от тук. Ако го имате в портфейл експорт, просто натиснете там, виждате от портфейл експорт към портфейла и прехвърлете BNB, който ви е необходим или каквото искате да купите. Натискате прехвърли и веднага ще имате тук необходимия баланс. Връщаме се назад, след като имаме прехвърлен BNB, следващата стъпка е да добавим токена на биткоин. За целта трябва да слезем надолу и ще видите, че пише управление на токени. Когато натиснем управление на токени, виждате тук серия от предварително зададени токени. Добре, идваме тук горе вдясно, където пише управление на токени, натискаме тук и тук виждате, че пише импортиране на токен. Първо трябва да зададете мрежата, адреса на договора и вече ще излезе. Натискаме тук, за да изберем мрежа и избираме BNB Machine. Сега, за да видим договора, адреса на договора, отиваме на официалния вебсайт на Bitcoin Finance и ако слезем малко надолу, ще видите, че пише договор Bitcoin. Ако натиснем на договора Bitcoin, ни води до страницата на BSC Scan, където е договорът. Добре, ако слезем малко, виждате, че е договорът X, натискаме Copyright и по този начин се връщаме в портфейла на Binance и където пише адрес на договора, натискаме Постави. След като натиснем Постави, виждате, че вече излиза Bitcoin, излиза символът и токенът. Натискаме импортиране. Токенът вече е добавен. След като токенът е добавен, се връщаме назад. Връщаме се назад и тук, ако слезем малко, ще видите, че пише активираме биткоин и се връщаме назад и вече ще видите, че тук излиза една. След като вече имаме биткоин тук, долу в менюто трябва да отидем на откриване. Отиваме тук на откриване, ще видите, че това е за PancakeSwap. Важно е в тази стъпка, че дори да ви излезе история и да видите тук 2000 ден Pancake. При мен вече излиза директно тук, супер важно е да го напишете целия. Веднъж като го направим, трябва да се уверите, че адресът тук PancakeWatch накрая е правилен. Ако случайно видите буква Б или каквато и да е буква преди PancakeLab, това е измама. Разбрано? Това е важно, за да не стане така, за да не ви хакнат портфейлите и да ви откраднат, разбрано. Добре, след като казахме това, тук виждате, че менюто долу пише Trade, нали? Тук натискаме Trade. Добре, както виждате, вече сме тук на страницата, основната страница на Swap. Първата стъпка, която трябва да направим преди да направим нещо, е да натиснем тук на Connect. Ще свържем портфейла, вече го имаме. Виждате, че тук излиза иконата на портфейла и вече е свързан. Тук виждате, че вече има минимален баланс на BNB. В горната част, това е токенът, с който искаме да платим.
а в долната част е токенът, който искаме да купим. Отиваме тук на Cake и отново поставяме договора за биткоин и виждате, че тук излиза опцията за импорт. Добре. Натискаме и вече излиза тук долу. Следващата стъпка е важна. Също така не слагайте максималната сума, която имате. Следващата стъпка е да добавим тук сумата, която искаме да платим, за да купим биткоин. В този случай ще дам 75%, но вие можете да сложите сумата, която искате. Важно е да не натискате максимума, защото ако го направите, вероятно ще останете без EOS, без BNB, за да платите таксата за бъдещи транзакции. Винаги е препоръчително да оставите $5 или 50 в BNB, за да нямате проблеми утре с плащането на таксата. Добре, тук вече имаме поставено. С 7,43 получаваме 24 биткоина. Следващата важна стъпка е тук в Lead PayUsend. Това трябва да се промени и да се сложи на 5%. Това е много важно, защото знаете, че има такса и ако го оставим на 0,5, няма да се извърши транзакцията автоматично. Така че го увеличаваме на 5% и натискаме Swap. Тук вече излиза маршрута, който ще направи и всичко, и сумата, която ще получим, и натискаме потвърди Swap. Сега тук ни иска да авторизираме USend. В този случай имам пръстов отпечатък, но и PIN. Натискате и вече имаме извършена транзакция.